кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Пред нашата камера застана днес Стефан Стойчев, кандидатът за кмет на село Струмешница от месец октомври миналата година, който стигна до балотаж и там спечели равен брой гласове с опонента си. Стефан Стойчев обаче сега не е сред кандидатите за кмет на селото, където ще се проведат нови избори на 10 март. Говорим за причините да се стигне до тук, въпреки желанието на Стойчев да бъде в надпреварата. На това, че аз не съм кандидат за кмет на село Струмешница, не съм виновен аз. Аз от 17-ти, насам той е миналия месец, вече януари, съм дал така, нали, зор да бъде регистрирана партията, на което на 29-ти, последния ден, който беше за регистрация на партия, при един от опитите ми да се свържа с Стоян Руйков, той ми каза да държа връзка с брат му, че той гони нещата за кандидатурата. На този отговор той ми каза, че е по-добре да се видим, и като се видихме, ми съобщи, че партията е получила отказ от ЦИК да бъде регистрирана, който отказ аз, нали, не знам на какво се дължи. Не съм въобще запознат с този отказ. Той ме попита дали искам да съм кандидат от друга партия, на което аз, нали, му казах, че по принцип не искам да се явявам на всеки избори с различна партия, че по принцип държа на тях, но явно обратното не се така получи. Останахте ли изненадан? Еми, останах изненадан. След толкова много, нали, борба с другия опонент, така да го кажа, и аз да не бъда регистриран, за мен не е нормално това нещо. Какво обяснихте на хората? Ние говорихме с част от тях, които ни потърсиха през вчерашния ден. На хората им обясних следното, че съм получил отказ да бъда регистриран, нали, че е получен отказ да бъда регистрирана партията в ЦИК, и аз, нали, направих опити да бъда кандидат от друга партия. Нали, след като се срещнах с хората, те казаха категорично, че искат да съм кандидат. Без да ги интересува коя е партията, да, за това? Без да ги интересува коя е партията. Направих опити, на които опити получих категоричен отказ. Говорихте ли с лидера на БСП? Говорих. И на друга партия съм говорил, и с лидера на БСП. Той категорично ми отказа, каза, че си имат кандидат, че не иска да чува за мен, и това е общо взето. Съжалявате ли, че изобщо се впуснахте в това предизвикателство, местни избори? Не, за какво да съжалявам. Те, това си личи и по хората, нали? Те искат аз да съм кмет. Нали? Съответно и с другия кандидат. Нали? Ние сме получили равен брой гласове. Нали? Не мога да кажа, че всички искат да съм кмет, обаче не съжалявам. Просто съжалявам заради така стеклите с обстоятелства. Това... Щяхте да реагирате, ако по-рано знаехте, имахте време? Ако по-рано знаех, имах време, бих се кандидатирал като независим кандидат. Нали, това и много хора ми казаха, защо не пробва като независим, след като виждаш, че не става с партията. Аз нямах време да реагирам, аз това нещо го разбрах 4 часа и 1 час преди края на всичко. А по-раното през деня пък получих, така да се каже, ухажване от друга партия да бъда техен кандидат, на което аз им отказах с думите, че аз има от кой да участвам на изборите. Това ми беха моите думи. Изводите, които си направихте? Изводите? Какви изводи? Аз съм направил всичко възможно, нали, хората да ми се доверят. Как да не знам изводи? Как... За себе си? За себе си да не се доверявам на никого. За напред, евентуално ако се кандидатирам за независим. Това е. Това ще бъде. Да. За 4 години? Мисля 4 години, това не остана за кога. А реакцията на хората, видяхте ли нашия репортаж, какво казаха те за вас? Реакцията на хората, аз я знам, нали, видях и вашия репортаж, има и доста по-бурни реакции, но това вече е техното мнение, за съжаление, без значение. За съжаление. Ако зависеше от тях, нещата ще бяха, нали, ще бъдаха по друг начин. Сега, ама не зависи от тях. Ще гласувате ли на 10 март? Еми, все още се колебая дали да гласувам, но евентуално ще отида да пусна моя, да упражня правото си на вод. Все пак имам, нали, право, бих отишъл най-вероятно. Вие имате авторитет в селото, двама са кандидатите, които се борят за кметското място. Свързват ли се с вас от двете партии, за да работите за някой от тях? Все пак ще спечелите немалко гласове в полза, примерно на един. Аз съм се, нали, така да го кажа, връзка, са потърсили двамата кандидати с мен. За момента така се въздържам, нали? Все пак аз реално трябваше да бъда част от тая кандидатура, ама за момента се въздържам.
кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.